И какво става, хора? Аз съм GTI BG Gamer. Тук с мен е Carbon Gamer Ever и той просто ще бъде нещо като... Гост. Да, гост. Чай, само да си затворя вратата, че... Добре, здравейте. Аз също трябваше да направя поредица на... Скоро ще има ново клипче, ще направя поредица на City Car Driving. Добре. Надявам се, че всички ще я харесат, защото е много известна игра, доколкото аз знам, да може би. Не всички я харесват, но аз лично много я харесвам като игра и ще направя с нея клипче. Да, ако на мен ми тръгне, и аз също ще участвам, може да играем мултиплеер. Ако не го чувате и той нали ще играе. Така, надявам се да се чува всичко хубаво, защото сега аз говоря с него по телефона и... Да, бат, сигурно всичко е окей. Така, сега ще мина една мисия. Как се правиш? Така, мисията ми... Сега... Опа. Съжалявам, ако малко ми, леко ми малко цепи, обаче в момента играта... Един момент само. Понякога играта прави такива проблеми. Аз бати ще правим сега да видя дали ще успея да... Просто е такова някакво пробно клипче на City Car Driving, няма да го качвам, само ще пробвам. И си цъкай там. Аз само ще пробвам. Да бе, аз в момента са играя. Еми сега... Добро. Да. Сега трябва да отидем до някакво място, не си спомням тази мисия каква беше. Трябва да отидем. Така, мисля, че е доста далече. Някъде около пицарията, където ходихме миналото клипче. Да, близко до пицарията. Даже по-близко от пицарията, която ходихме миналия път. Баця ти знаеш, аз сега това мишка ще си взимам. Ами, може да го кажеш пред целия YouTube, добре? Ако знаете мишката Один, тя е холограмна. И е супер готина, аз смятам да си я взема за Коледа, ако знаеш, че успея. Искам да те попитам как така холограмна? Еми, един вид ти прожектира... мишката ти я прожектира. Ага. И ще ти я покажа, ще ти я покажа. Еми, аз мислех такава клавиатура да си вземам, обаче са много скъпи и малко... Не бе, не клавиатура бе, баца, мишка само. Да, той има и клавиатури, аз ти казвам. Сега се сетих коя е тази мисия. Тази мисия, ние нали сме от бандата Grove Street и трябва да задраскаме с спрей и да напишеме Grove Street навсякъде по тези лошите... Как? Не мога да им се сета името. Сета, Сега тук мисля, че може и да има някои хора. Защо? Добре, малко ми лагва, съжалявам за което, обаче не съм я направила с играта. Може и да си правя компютъра, още го обмислям. И ако го оправя, дано го оправя, може да снимам на GTA 5. Не мога да. GTA 5 ще е много трудно. Защо? Много е трудно с нея. Баца, трябва компютъра да ти е някакъв... с милиони гигабайти, трябва много гигабайти. Ами добре, значи го кажа пред всичките. Познавам един човек, който е... Баца, за толкова дето ти искаш да го направиш, няма да мога да снимаш според мен 4. Може би малко повече ти трябва за 4. Баце, No Thanks, надявам се всички го знаят. No Thanks, ако гледаш това, добър вечер или добър ден. Той има огромен компютър и той играе GTA 5, ама мисля, че не е много голям. Мисля, че е много мощен.
Да бе, оня ми е казал, че може и да стане. Сега не е сигурно, обаче на 50%, на 60%, че ще стане, разбираш, той си... Абе, то, че ще стане, ама не съм сигурен, че ще мога да свалиш и GTA 4. Ако не GTA 5, GTA 4 не пречи. Да, GTA 4. Тя няма малка. О, yes, baby, аз снимам. Аз ще снимам просто е така някакво клетка. Само да разцъкам да видим. И сега, хора, трябва тук да ги здраскаме бързо те. Бързо. Добре, бягаме към другите. Искам да го свърша това клипче колкото се може по-малко. Тоест, наистина, миналия път гледах клипчета, те са били по 8-9 минути. Не ми пречи, обаче искам да са малко по-малки, защото искам да имам и лично мое време. Така. О, те ще почнат да ме бият. Те са от... Ето ги, тея хората от тая... О, yes. Ясно. Сега тук отваряме... Един момент само малко ми е трудно стоя. Ще го смачкам, бе, аз съм силен. Трябва да отключа колкото се може по-бързо фитнеса, за да мога да си апгрейдна човека, защото както виждате, мускулите са ми почти на минимум, уважението ми е 0, фат, какво беше фат? Уважението, баце, е важно. И мускулите са много важни, също са мога ги тепаш уни. Аз натам ще се оправя, аз натам ще си взема, нали, там, нещата, които ми трябва. Якото е, че тук не е като на има една, не е като на PSP-то, примерно Vice City, на компютър е по-хубаво, защото на PSP-то не можеш да прескачаш оградите. А къде е аудиото? Кой е ауди? Чакай малко, крати, аз се бата също. Добре. Заглуши ми за малко, ако искаш. Заглуши, че всичко се чува. Може под граната. Айде, сега ако ще ще видиш. Така. Така да ме чуват и мене. Няма нищо. Опа. Аз съм част от нещо такива. Ако някой знае как се пуска пише. Да, то си го пише долу. Къде го пише долу? Ми пише си го, аз съм, нали, се пробвах да изтегля, обаче нещо не знам, не мога да... Значи, бандикамът ти е... Там си го пише човек, пише си там аудио, гледаш надолу, пише аудио или на options и отиваш там и... Аз няма. Съжалявам, малко ми лагва, обаче днеска нещо не ми е ден. Сега малко ще побъркам компютъра, защото не дразни. Ей, бързо да се качваме. Айде де! Добре, и сега трябва да отиваме до къщата. Ако някой... Тафа. Така, това е нали, на Snow мода якото, защото в момента това е Шкода... не знам коя. Обаче, както виждате, тунингована, с нитро, с турбина, с джанти 20. Всичко е... Паце, пише, ако някой знае как да пише долу в коментарите как се... Как се... Да, аз не го излъчвам в Twitch на живо. Не, всъщност чакай, бе, то преди малко го беше записал мисля, че че аз после ще пробвам и ще... Да, обаче аз ако бях в Twitch, щях да ти кажа, обаче, нали, се ще трябва принципно да на живо сега. Аз няма да не смятам да си правя точка.
Twitch е готино, защото може да снимаш на живо. Аз, между другото, искам да ви попитам, който знае, да пише в коментарите как се снима на живо. Тоест, например, аз сега в момента като снимам и... Twitch. В Twitch ли? Окей. Еми да, аз ще си направя Twitch, нали? Ти питай, баце, ти питай за микрофона, баце. Ама да, обаче аз знам за микрофона, ще му покажа. Не, баце, ти после ще ми покажеш, баце. Свършиш. Еми хора, това ще е... Сега ще получиме 200 кинта. Добре, възвърнахме си миналите пари, които загубихме в мисиите. И така, надявам се това клипче да ви е харесало. Аз бях GTA Gamer, тук с мене беше Carbon Gamer Ever и до утре. Чао!